Ако не ви се чака да ви е на жегата, вижте колко сме любезни. Так, то не е заради жегата, а заради графика. Преди изборите си, че сте любезни. Да, ние винаги сме били така. Не, не, преди изборите видели какъв Саков караха БСП. Видели он не ден. Един път да се сърдили. А? Да. Едно е се разсърдиш, друго е ти вкарат закон, че може каквото ти кажат, само това пишеш и не говориш. Вземете се разберете, вие сте политици. Айде един местен въпрос, първо, може ли? Да, бе. Сиде, кога ще се закълне професор Каснакова като депутат? ЦИК е издали удостоверение? Ами, в деня на оставката, като първа точка. Ще дойде, има редкия късмет да гласува оставката на Орешарски. Господин Борисов, какво обновяване можем да очакваме в листите на ДПС, извинявам се, на ДПС? На ДПС го знаем. Те се обновяват непрекъснато. Какъв процент? Дай ми въпроса, деца. Аз не чух въпрос. Какво обновяване можем да очакваме? Какъв процент от хората, които бяха в сегашния парламент, ще останат и в следващия? Това и аз не мога да ви кажа. В момента течат областните събрания. Събират се, както и днес тук в Стара Загора младежите, номинират се, карат се, одобряват се, предлагат се и накрая ще дойдат при мене да ги одобрим. Получих ли вече покана от Пловдив да водите листа? Оттам ли ще водите? Това ми е най-лесно на мен. Лесно, но все пак трябва да бъдем. Ще го кажем сигурно, това не е най-важното в момента. В момента има по-важни работи в държавата, които трябва да се случат от листите на ГЕРБ. Те, които бяха замахани, те си се махнаха 2-3 души. Сега въпросът е да не допуснем пак такива да влезат. Така че организациите в момента работят добре, хората се провериха в една тежка година. Виждате, БСП, ДПС, през тази година Атака и всички партии имаха една единствена цел, да съсипат и да унищожат ГЕРБ. Никаква друга цел. И сега, като ги слушам, всъщност всички имена, които съм чул в БСП до сега, са кандидати за председатели на техната партия. Всички да казват едно и също нещо. Да биеме Бойко. Ние можем да го победим. Аз не чух от тях да седнат и да си направят една равносметка за тази една година. Какво значи безпринципна коалиция? Какво значи да не си победил да управляваш? Какво значи за една година да съсипеш всички системи в държавата? Това никой не го е постигал. Това никой в историята на България не го е постигал. За една година само. Да бламираш накрая собственото си правителство. Да не искат накрая премиера и министрите да те слушат като мандатоносител, до там да си се издънил. Да дезертират масово по Брюксел и да няма в най-тежката финансова криза след 96-та година председател да излезе и да от страна на БСП да му чуеме мнението. Да се стигне до там парламентарната им група да не знаят, че актуализират ли дори здравната каса. Преди 10 дни Орешарски и здравния министър излязоха и казаха, че не трябва да се актуализира. Вчера Стойнев казва, че не трябва да се актуализира. В същото време други излизат и казват, ама заради ГЕРБ не може да се актуализира. Просто за мое най-голямо съжаление, това съм го гледал в СДС преди 15-ти години, но така отстрани като 20 години вече може би да станат. Отстрани като зрител това, което се случва в момента в БСП. И за цялата си наглост продължават да сменят началници на митници, продължават да си правят кадрови промени, да си гарантират хора. Просто не съм вярвал, че може до такава степен да паднат. И това, за съжаление, ако беше само мое мнение, щеше да е добре. Ще кажете опозиция, но това е на всички анализатори, политолози, социолози. Това е в главите на всички хора. Тези, които говореха, че бранша строителния или си отдъхнал, всъщност не си отдъхна, издъхна за една година. Над 1,5 милиарда не са разплатени само на строителните компании. А вече това преди 5 години ние го играхме. Като идохме преди 5 години на власт, те излязоха и казаха, дайте ни парите. Кои пари, които са ни ги обещали? Сега правят абсолютно същото. Не можете да си представите агенция Пътища в какъв батак се е завряла. С цялото им строително министерство. Общините разкопани, няма плащания. От февруари до сега. И всичко това, за да спазват една опорна точка, че примерно към датата на оставката дефицита има еди колко.
А какво трябва да се разплати следващите месеци? Какво са контрактували? Това тях не ги интересува. Важното е да можем да говорят. Слушаме. Бряте само за телевизия, браво, ако позволите. Това въпрос е един е свързан с последното, което споменахте за липсата на този, за блокираните пари по оперативните програми. Има ли реален шанс до края на месеца да бъдат блокирани плащанията по околна среда, които са очакванията на Зинаида Златанова? И вторият ми въпрос е... Ако някой чака от Зинаида Златанова нещо и от тези и това правителство, безспорен е факта. Идва ли БСП, ДПС и тройна коалиция на власт, всички фондове се спират. Безспорен факт, не узборим. Два пъти подред. Сега, аз видях този ден с Московски, с Делян Добрев, обиколихме комисарите, обиколихме колегите. Ще се направи всичко необходимо да се пуснат фондовете, но трябва да се изпълнят няколко ангажимента. Как да пуснат пари във фонд за медели? След като не само... В България четат вестниците, какво е правило семейството, какво е правил министъра, какво е било чудо в фонд земеделие тази една година. Това го четат и в извън България, това го отива на сводки на комисарите. И рече целият ни авторитет пред комисара Хан, пред останалите хора, които са там, Йотингер, пред, знаете, Жан-Клод Юнкер, колко ни обича като държава, но те искат сертифициращи органи. Искат отговорни хора. Аз разбирам сега, че ДПС искали борд за еврофондовете. И когато преди една година им казах, ей, въпреки всичко, въпреки колко много съм обиден за тези абсолютно безпочвени обвинения, които имаше. И помня, тогава пуснаха Атака, тогава тя изпълняваше тази роля, за да поддържа правителството и тройната коалиция, да водят комисиите за отряд 28. Какво се оказа? Абсолютно нищо. Просто се строеше тогава и се проверяваше. За Бисер Миланов, какво стана? Нищо. Оказва се и сега, като слушаме днес какви чудеса са правени от тези хора в февруари месец, за да ни свалят. Какво имаш още друго? Костин брал тази афера. Бири. Президента защо се виждал с... дадена държавна компания в Австрия. Къде е Атака сега? Как месеци наред ги... все едно ги няма, все едно ви е много удобно ги забравите всички. Това е златния пръст. Една година ги държаха на власт. И ни атакуваха нас, затова ги държаха. За да изговорят всичко, което... Аз си вода 15-20 дела, може да са вече. Си изкараме пари, живот и здраве, си имаме партията. Да? Така както твърди господин Костов, той при една седмица, когато аз казах, че атаката, която се провежда целенасочена по системите, тя, дето се вика, последна е банковата система. Те бяха предварително насочени атаки в много системи. Слабото правителство, липсата на финанси в държавата, липсата на реална управленска мощ в правителството. Го цитирате ми... лица, които хората дори няма ги запомнят или ако ги изпитам, не знаят имената на министрите и замминистрите сега. Искате ли да ви поставя в неудобно положение журналист? Няма да ми скажете замминистрите от министерството. Защото това им беше управлението. Ходят двама души, разберат се горе и след това действат. Това беше управление. Повтарям, няма система. Ми енергетиката, 3 милиарда. Понеже сме в този регион. Откъде на къде изникна само преди няколко дни, че ще плащат 50 и кусор милиона на китайците в тецовете. А това от вашето време още? Кое е от моето време? Тогава, ние, нали, тогава ги глобихме ние. Не само, че не ги дадохме. И моля ви се, не си позволяйте да говорите такива глупости. Защото, как ще го познавате? Еми, не е ли тогава случая? От кога е тогава случая? От 2006 година е процесът. Какво общо? Е, от моето време ли е 2006 година? 2006 година направиха така, че Европейската банка за възстановяване и развитие с тази китайска компания, с французите, направиха някаква недобра работа 2006 година, да не кажа по-тежката дума. И ние ги глобихме и не им платихме. Кое налага сега да се плати? Защо се налага сега да се плати? И ние не даваме да се плати. Не даваме да се плати.
и да видим кой се е договорил в последните дни 50 милиона да се изстрелят от енергийните компании нататък. Откъде на къде? Ми чух, че в понеделник ще ги плащат. Ще ги минават на борт в понеделник. Така чух. И ако ги минат, на тая минус 3 милиарда в енергетиката. 3 милиарда загуби. Болниците. Митниците с над половин милиард към този момент до края на годината. 1 милиард от контрабандата е влезли в управляващите за тая една година. Ползвам тяхната лексика от преди една година. Защото с 1 милиард по-малко за събрани. Когато Корнелия Нинова, Решарски говореха глупости по нас адрес. Така че наследството ще е изключително тежко и то ще стане ясно още в следващите седмици, когато влезе служебното правителство и вече изкара цифрите, които са там. Вие виждате, те се опитаха да излъжат и за НЕК. Оня ден да дадат. Не, че са малко 150 милиона загуби, но те са тройни по-големи. Така че това е. Ще направим всичко необходимо, но куп неща трябва да се направят, за да се възвърне на първо място репутационният проблем на България. Репутацията ни е след управлението на Орешарски е нула. Даже по-лошо. При вашето бъдеще управление ще оставите ли господин Христозов в ръководството на БЕХ? Вижте, аз на такива въпроси вече ми омръзна да отговарям, да се пошегува с Бойко Василев, че дигам температура. Ние сега се съсредоточаваме да си минат изборите, да не допускаме грешки, имаме си програма, имаме си експерти. Експертният потенциал на ГЕРБ е несравнимо по-добър от на всички други партии взети заедно. Така че имаме достатъчно хора, с които да можем да работим и да направим тези реформи, които са необходими. Какво очаквате от младите? За Христозов, за... От младите, какво очаквате? Какво ще им кажете днес? От младите очаквам да станат по-активни. Защото това е рядък шанс, която партията дава на толкова млади хора да стават министри още на по 32-3 години. Да? Замминистри и областни управители, кметове, които самия народ си ги избира. Не само да се назначат, мажоритарно биват избирани. И се справят добре, така че имат рядък шанс това да го направят. И ние го даваме. Една година си посипвахме главата с пепел за Искра Федосиева, за еди кой си, което на фона на тази една година управление, това, което поставиха и остават в момента, дори не си заслужава да го коментирам. От гледна точка на партията, това беше златно време, че останахме една година в позиция. Защото 15-ти на човека излязоха. Виждате сега каква ни е изпълнителната комисия. Как е изглеждала преди една година, как изглежда сега. С Томислав Дончев, с Живко, с Митко, с Фандъкова, с Руми Бачварова, с Цецка Цачева. И каква е била преди една година. Така че много от грешките те просто не могат и да се повторят поради чисто субективни фактори на хората, които ги изпълняват. С една дума, в някои сектори може би да не сме били така добри и успешни, но то има едно правило. Повече от 3-4 приоритета, ако вдигнеш, то всичко е важно. И културата е важна, и спорта е важна, и образованието е важно, и здравеопазването е важно, и сигурността е важна, и отбраната е важна, и инфраструктурата е важна. То всичко е важно. Но дигнеш ли повече от 3-4 приоритета, не можеш да се справиш с нищо. И затова в развитите държави всяко правителство надгражда над останалите. Ако бяха сега направили Струма и Марица, ние щяхме да дойдем и да почнем да правим по-малките села. Но те видях как се строеше по наше време тук, на колко време? На 20 дена, 30 се виждахме с вас по магистралите. Така ли беше? На земя, на джакъл, на асфалт, поне 20 пъти.
Сега докъде са Мариците? Докъде е Струма? Докъде е Северната тангента? Докъде е пътя за Белград? Сърбите в криза след война, магистралата им стигна и нашата граница. Нашите не могат да почнат една година. Така че, безгрешни хора няма. Важното е това, което айде се сгреши. Излизаш, извиняваш се, поправя се и вървиш напред. Не е толкова страшно. Страшно е да прикриваш грешка. Държавата болница Стара Загора е първата, която се кара на пациентите да се износят там. Еми, те трябва да знаят, държавната болница, че след управление на БСП и ДПС и Атака, това следва. Това следва. Една година те намериха време да си седнат и да си актуализират бюджета или съответно да излезат да си кажат истината за какъв бюджет са приели относно цялата здравна система. Но намериха време да си гласуват сметна палата на трите партии само. Намериха време да си гласуват нов закон за МВР, да си бетонират хората. Те намериха много време за това. Но не намериха време да променят и избирателния закон, така както Майя Манолова една година говориш. Нали? Господин Борисов, ще подкрепите ли искането на Уманския фонд да увеличи капитала на КТБ? И това ли е най-резонният начин за стабилизиране на тази банка? Ние вече около стотина пъти го казах. Що се касае за банковата система, БНБ банка е фактора, който контролира, издава лицензии, отговаря, преговаря и прави всичко необходимо. С това ръководство, особено на управител и подуправител Искров и Гунев, това не може да се случи. Не може хората, които са проспали всичките тези процеси през годините, сега да останат на този пост. Сиреч, първа точка беше необходимо още предишните дни да се намерят хора и да се гласуват в парламента ново ръководство. Това ново ръководство си има закон. Много тежък, много хубав закон. Който казва за всяко едно от казушетата какво да се направи. Те първо трябва да преговарят с акционерите, квесторите да кажат еди какво си. Никой не ги биеше през устата да излизат Искров и Орешарски да лъжат хората, че в понеделник утре ще отварят банката, за да си правят ефтин пиар, за да може правителството да излезе без банкова криза, което видно е, че няма как да стане. Така че те са длъжни, не аз да им го препоръчвам, те са длъжни да си поканат акционерите, а един от тях е Уманския фонд. И те да се опитат да си стабилизират банката. Какви ли неща не изговориха? Чували, куфари, напред, назад, стотици, милиони. Единия ден говорят едно, на другия ден друго. И именно за това аз казах прокуратурата, данъчните и комисията, не че им дава макъл. Просто това е най-правилното, след като имаме вече проблем с репутацията и доверието в БНБ, да сложат запор върху активите на банката. Нито да се продават, нито да може някой сега в това смутно време да продаде на жълти стотинки активи, да влезат данъчните и комисията за конфискация, да проверят парите, произхода им, да изчистят банката имиджово и съответно и авторитета на всичките институции. По-ясно от мен, аз не съм чул някой да го каже. Какви закони, какви петля. Нови. Всичко си е направено идеално в момента да си функционира. Да, след това, ако искаш, има препоръка на Европейската комисия. Едва след като всичко това се направи, ако речете заради стабилността на българските банки да помогнете на хората, които са изгоряли или фирмите или предприятията там, за да не се разбута икономиката, защото държавните предприятия там и общинските са едва 5%. И общините и държавата в края на краища и без 300 милиона ще се оправят. Но как ще се оправят частните компании, които са там? Има фабрики, има заводи. Тук вече държавата би могла, и ако нас ни изберат и имаме този шанс, тогава ще помислиме как да компенсираме тези хора във времето, така че да ем да не се разклати доверието в банковата система, ем съответно и да не сринеме гръбнака на икономиката. Това са много големи предприятията. И то и частни, и държавни. Така че не е нужно аз да ги съветвам. Това го пише в закона. Те, ако не го изпълнат след това, трябва да ги съдят за това.
закона нищо не пише за банкова ваканция, а вашите експерти са предложени. Само за банкова ваканция. Държате сериозно. Вие бяхте ли там? Четем това, което излиза публични пространства. В кои публични пространства излиза? Това, което казват от Гечев, от БСП. Това ли четох? Не е вярно. Първо, нито вие, нито аз сме били там. С мен такова нещо не е коментирано. Моите експерти не са коментирали подобно нещо. Това са опорните точки на, да не казвам там една госпожа. Какво зависи от... ние можем да предложим, казвам хипотетично, да излетиме на Луната. Затова има управляващи, които носят отговорност. Какви експерти, какви петля? Защо ние ще предлагаме? Що наши ни питат? Защо ни не питаха за нещо друго? Това опорна точка е абсолютна лъжа. И аз затова забраних експерти на ГЕРБ повече да участват в всякакви консултации, за да избегна повече такива компрометиращи ни въпроси, умишлено спуснати срещу партията. Нашите експерти нямат работа да коментират. Нашите експерти нямат работа да ходят там. Да, аз съм за консенсус, на когато има почтенни джентълмени, когато има политическа класа. Когато има такива негодници, нямаме работа да си говорим с тях. Какво зависи от ГЕРБ банкова ваканция, за да ми го натяква някой? Какво зависи? Как ще я направим? С кое? С кой инструмент? Напротив, едните предлагат специален закон. Милиарди да отидат там. Други предлагат какви ли не неща. Ние казахме, още миналата неделя, като откривах на семинарията с Фандъкова естакадата. Поредната. Само там се случи някакви хубави работи, където имаме управление на ГЕРБ. И тогава още им казах, има закон, който, като си внасяш парите на по-висока лихва, знаеш какъв е риска ти. Затова едните са на 2,5 или 3%, другите са на 10. Рискуваш, който иска. И затова закона е казал 100 000 евро, гарантирам. Оттам нататък риска си е твой. Какви експерти, какво дамаш, ще ми казвам? Боже, виж какво нещо. Затова нямате работа депутатите, даже в кафето си говорите с тях. От него ще каже, теб говориха в кафето веднъж по една такава тема. Ами непочтени хора. Техната единствена задача е да се борят с ГЕРБ. Те нямат политика. Аз не знам, БСП, каква предизборна кампания ще говори. Днес чух един, който каза, искаме да свалиме ГЕРБ от власт. Ама ние сме в опозиция, бе, какво ще ни сваляте? Вие сте на власт. Те даже не знаят, че са били на власт една година. Такова им усещане. Господин Борисов, ако позволите още един да. Въпрос. Ето започва събарянето на законните арабски обекти в квартал 8 в Стара Загора. Проблема е наслагван с лудините. И все пак кмет на Стара Загора ще да предприеме тези действия на вечерето на изборите. Не го познавам въпроса, но темата не я познавам, но въпросът ви е незаконните постройки, ми казват. Ако са незаконни, защото самия въпрос трябва да даде отговора. Ако искам сега и си построя пред Верея до вечера една къщичка, ще ми я съборите. Незаконна, ще я съборите. Просто законът трябва да се прилага такъв, какъвто е за всички граждани. Повтарям, не знам за дори къде. Това също ли къде преди изборите казваше, че не са искали полицията да ти съдействат за събаране? Точно. Еми, сигурно са очаквали гласове от там. И ако са ги взели, сега създават напрежение. В край на краищата закона трябва да се практикува такъв какъвто е. Вземете си всички надлежни разрешения, за да няма спекулации, нали, относно етноса и така. Това си е правомощие на кмета. Ни общинския съвет. Областния управител, какво мисли? Подкрепя. И ви? Още това е вече добра позиция. След като имаш областен кмет, общински съвет, вие сте избрани от хората на Стара Загора, не аз, да упражнявате закона, такъв какъвто е. Друго само... наборе, нещо казаха ли да питаш? Още един бърз въпрос. Еми не знам, питам. Еми, що ме питаш за тази си ваканция? А от кой си? От коя медия сте ли? Еми питайте, ако може ви питат нещо. От известно време искате оставката на Иван Искров. Да. Все пак
то не е ли участие в ваша кандидатура, мандата му сегашния 2009-та, след това ще идване на вас, Коршун? Значи вижте, той беше избран за втори мандат. Да. Ние искахме да го сменим. С мене води тогава шефа на Европейската централна банка разговор, че БНБ банка въобще трябва да бъде много спокойна институция. Там да има пълен консенсус, да няма партийни кандидатури, да се сложат такъв управителен съвет, нали, тук има президентска квота, парламентарна квота, какво ли на още. И тогава решихме да го преизбереме, за да има консенсус и от БСП, и от ДПС, и кои още бяха тогава в парламента. Затова го направих. И той се ползваше 4 години с моята подкрепа. Но сега, когато видях какво са сътворили, въобще приятелството няма нищо общо с несвършената работа. След като е позволил това да се случва, на едната дата дава, че банката е в отлично състояние, на другата дата и обявяват несъстоятелно. Парадоксът сега, че този, който трябва да отговаря за надзора върху банките, отпуска в тази ситуация. Отпуска. Ем следствен, ем отпуска. Те ще го дръпнаха, да, следствен. Еми сега, какво значи това отпуска? Моля? Болнични. Болнични да си дадат оставките, парламента да сложи нови хора, се лекуват. Тук става въпрос за милиарди, които искате да извадим от бюджета или от данъкоплатците да платиме, и той вика е болнични. Ми болнични, ама сега да се остава, пожелавам да оздравее. Но той един месец може да коства 20-30 години на държавата след това работа. Ми, ние трябва да сме сигурни, че и вложителите във всички банки и нещата са наред. Че това е изключение или защо се е получило. Така че аз и знам моите мотиви, за да го подкрепа тогава. Говорих с всичките в Европа, казаха ми, хубаво е БНБ банка да не се мърда. И тогава ние вече, понеже бяхме започнали процедура за смяна на управителя, просто го прегласувахме и ние. Заради спокойствието на всички и доверието в банковата система. Също това не беше казвано до сега. Защото... Еми, ето казвам го. А не вижди ли, какво ще кажете за неговите вложения? Аз пак казвам, приятелството и колегиалността нямат нищо общо с едно управление и за взимане на правилно решение. Така че мога само да съчувствам, аз съчувствам на всичките там хора. И затова все пак давам един вариант, в който би могло в последствие, ако банката се стабилизира, защото тя след 2-3 години или самата институция, или ако я продадат, или ако я затворят, вариантите, които би трябвало да кажат БНБ, не ние. Но в определени варианти държавата би могла или всички останали банки във фонда за гарантиране да сложат повече пари, да се изплати на тези хора процент или цялата сума или след такса, но след като са минали през всичките тези проверки за произход на парите и ревизия, и да се помъчиме да им помогнем, за да бъдат вложителите гарантирани и в другите банки. Но това може да стане след 6-7-8 неща, когато се направят. Дори и сега, като го говоря, рискувам утре някой друг човек, като теб журналист, да ме попита и да каже, ама вие в Стара Загора сте казали, че може да платите и на всички. Да, аз съм казал това изречение, но преди това съм казал да смени управител на БНБ банка, да се направи квестура, да се поканат вложители. Смисъл, ако вземеш шестото изречение, то звучи така. Но ако проследиш от първото до края, ще разбереш, нали, начина ми на мислене. Това беше от Гечев карано. От Гечев карано в обращение, за да ни изкарат ясна Валерия Велева. И щом сте от преза, ето, пите Валерия Велева и се обадих по телефона и надълго и разясних всичко и даже тя го пусна после като интервю в вестник. А за ваканцията? За ваканцията и за тея плащане. Трябва ли, че са хакери профила във Фейсбук? Да, много им пречи. Защото спрях да се занимавам с медиа от една година, не ме интересуват и през профила си върша златна работа и пак са го разбили. И той след като беше гарантиран от Фейсбук и от Твитър, че, нали, писахме писма, проверявахме, даже в Дъблин се видях с техните ръководители и сложиха доста специални защити, за да не могат да го развалят, но някой го е явно
БСП много ги дразни това нещо. Много ги дразни. Защото виждам последните дни и Орешарски започна на Фейсбук и с всичките дани модата. Копират момчетата, няма лошо. Няма лошо, това е добре. Но ми го пробиха пак в смисъл, искат да ни запушат устата, да не може това да се чуе. През сайта можем още да си общуваме. Добре? Ще да го поканим на матч в 8 часа, да рой най-че е добре. Ще ги бием. Няма лошо. Еми, нали спортната министърка ме заяда, че на Стара Загора съм помогнал за отбор, за писта, за зала, за какво ли не беше. Но тогава вие не ме защитихте, не казахте, това не е лошо. Не ме защитихте. А сега се радвате, хубав стадион, хубав отбор. А и отборчето ви го добре изглобено и ще видиш, тази година Берой ще отвъзнанали. Това очаквам. Имам такова усещане, така го радово ги познавам. Не са звезди, ама са си футболисти. И има редък шанс Берой. Просто това да не ги... Един европейски турнир е добре. Титла е два, нали? Не, ще видите. Тя, понеже спортната министърка е много така богат речник, е много трудно да някой да влезе на нивото на... Аз не можах да влеза на нивото, но от това, което успях да разбера в ниското, е, че неправилно съм дал пари за Стара Загора да построиме тая работа. Е, що ме Барекло го призна, че е правилно, значи няма. Не така кажа, че това е пътя. Какво съм склонен тогава с спортната министърка да се съгласа? Добре, какво ви се вижда? Благодаря ви, добре. Добре, всичко добро.